Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Мария Чакърдъкова и искам да ви поздравя по повод Великденските празници. Искам да ви пожелая да бъдете здрави, да бъдете силни и да държите духът си високо, слушайки нашата хубава народна музика, защото рано или късно това ще отмине и тогава, когато сме с високо вдигнат дух, ще оценим всичко още по-добре, ще сме по-щастливи, по-силни, по-можещи, така че бъдете здрави, пазете се и слушайте хубавата музика. Аз, както всички вас, се намирам в къщи, в изолация, прекарвам дните си предимно с семейството, с детето, опитвам се да направя всичко това, което досега не съм имала време. Пея много, репетирам, търся нови песни, защото вече трябва да знаете, че страшно много ми липсвате и нямам търпение отново да бъда на сцена, отново да бъда сред всички вас, нашата публика. И в момента имам така много-много енергия, която трябва да изразходя, така че репетирам, пея, ще ви очаквам с голямо нетърпение на 27 септември. На тази дата преместихме нашият концерт-спектакъл «Младостта пей и танцува». Ще ви очаквам в зала 1 на НДК, където заредени с нови сили, емоции и така позитивизъм да пеем и да се забавляваме всички заедно. Наистина много се готвим за този концерт. Тази изолация и карантина, колкото и да не е приятна за всички ни, определено ни дава така доста време да се подготвим, да намерим най-добрите песни, да репетираме кой от вкъщи и така вече всичко става чрез интернет, защото няма как да се събираме. Така че определено много-много се готвим за този концерт, нямам търпение, но преди всичко искам да ви пожелая да сте здрави, да се пазите, да имате едни хубави, уютни и светли празници вкъщи с вашите близки. Много ви обичам всички, бъдете здрави, весели празници и до нови срещи!